Отпушиха Суецкия канал. Корабът Ever Given тръгна. Сега, за да се нормализира трафика, оттам остава да преминат спешно още 400 такива кораба. И всичко ще бъде наред, както преди. Нищо работа. А колко милиарда евро потънаха в Суецкия канал през последните дни? След малко в посвета и у нас. Започваме. Пикът на третата вълна от COVID-19 у нас се очаква най-късно следващата седмица. Заради новия щам, почти всеки пациент в болница е на кислородна терапия. Над 8 тона на денонощие харчаме като консумация на кислород, което е 4 пъти повече от нормалното. Ще има ли промяна на мерките? Чешкият милиардер Петър Келнер е загинал при катастрофа с хеликоптер в Аляска. Бизнесменът е сред най-богатите в света. В България е съсобственик на един от големите телекоми и една от водещите телевизии. Истината зад витрините. Празни витрини на магазините в Русе бяха облепени с пана с символите на града. Каква е целта и дали е изпълнена? Няма нито клиенти, нито въобще хора на улицата. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Маделина Радева. Аз съм Спас Кьосиев. Добър вечер. Сега към шпионската афера в полза на Москва. Соченият за лидер на групата от арестувани у нас Иван Илиев, наричан резидента, остава в ареста. В съдебната зала той оттегли жалбата си срещу решението на Софийския военен съд да бъде задържан под стража и апелативните съдии прекратиха производството. В края на миналата седмица съдът остави в арест и останалите 4 задържани. Вижте. Соченият за ръководител на шпионската група и наричан от прокуратурата резидент Иван Илиев влезе в съдебната зала без да крие лицето си. Не скри и учудването си от медийния интерес, но запази мълчание. Делото продължи рекордно кратко, 7 минути и 12 секунди. Пред съдебния състав адвокатката на Илиев е внесла молба, с която оттегля жалбата срещу решението на Софийския военен съд, бившия шеф на военното разузнаване, да остане в ареста. Сподели, че след като всички останали лица с задържане под стража с мярка за неотклонение, същият каза, че не желае да се води делото пред втора инстанция. Обвиняемият се съгласи с тази молба и съда съответно прекрати производството. Въззивното производство по мярката. Според наши източници, прокуратурата е внесла нови доказателства конкретно срещу Илиев пред апелативните военни съди. Едните са били разпити на служителите от военна полиция за бягството на обвиняемия по време на задържането му. Те разказали, че Илиев ги заблудил, че ще си измие ръцете и изчезнал. Вие в петък запознахте ли се с допълнителните доказателства, които бяха внесени и какво открихте в тях? Защото Не, но няма да коментирам по отношение на. Илиев до момента се е възползвал от правото си да не дава обяснение пред разследващите. Прочела обаче внимателно показанията на шестия обвиняем. Той е действащ служител на военното разузнаване и е направил пълни самопризнания след като му е повдигнато обвинение и в момента е на свобода срещу парична гаранция. Именно след като се запознал с показанията, в ареста Илиев инструктира от другите задържани кой какво да говори пред съда и при разпитите, твърдят свидетели пред разследващите. Има ли привличане на още обвиняеми по това дело? В зависимост от доказателствата, към момента не мога да дам. В хода на работата ще се прецизират обвиненията, просто материалите са много, доказателствата са много, трябва да се анализират. Според източници на По света и у нас, разследващите вече са събрали конкретни доказателства какви секретни документи Илиев и съпругата му са предали на служители в посолството на Руската федерация и за всеки предаден такъв документ на семейството предстои да бъдат повдигнати обвинения. Възможно е да бъдат повдигнати обвинения и на други заподозрени за участие в групата на резидента. Другия случай, който следим, специализирания съд решава дали да остави в ареста шестимата обвиняеми за финансови измами и пране на пари. Те бяха задържани след акция на МВР и ДАНС. Според прокуратурата има хора, които били измамени с около 1 милион лева. Какви подробности станаха ясни днес? Как е работила схемата сега от Йоана Миланова, която е в съда. Здравей!
Добър вечер. Нека да започнем с новината. Съдът остави в ареста сочените за ръководители на организираната престъпна група Йордан Молов и Кирил Джабаров. Остава в ареста и тяхната счетоводителка. Останалите трима обвиняеми бяха пуснати под домашен арест. Още вчера от прокуратурата заявиха, че групата заблуждавала хора, че ще им осигури закупуване на акции, които биха удвоили и утроили цената си. А днес от обвинението изтъкнаха, че има достатъчно данни, че Йордан Молов и Кирил Джабаров са били с лидерска роля в организираната престъпна група, определена от свидетел като финансова пирамида. Двамата поставили задачи, давали насоки за организиране на схеми за финансови измами. Другите задържани, двама мъже и две жени, също са имали роля в групата, според прокуратурата. Едната жена била помощник, счетоводител и следяла движението на парите по различни сметки, а другата била ръководител на кол-център, който осъществявал контакт с потенциални клиенти. Единият от задържаните мъже пък бил основното лице, което убеждавало клиентите да инвестират в акции още по-големи суми, а другият бил доверено лице на организаторите. Днес в съдебната зала всички обвиняеми помолиха съда да не бъдат задържани, а според защитниците им на този етап не може да се посочи дали в действителност става дума за финансова измама, тъй като при търговията на фондовата борса, цитирам, вариантите са два. Можеш да спечелиш, но може и да изгубиш. Благодаря. Трима от шестимата задържани за мащабни финансови измами остават в арест. Другите трима са под домашен арест. И другите теми от деня. Медицинският надзор извършва проверка заради смъртта на 36-годишната художничка от Бургас Лора Янева. Тя почина в бургаската болница 5 дни след като роди по спешност заради осложнение от COVID-19. Близки на родилката твърдят, че първоначално на Лора е отказан прием в болницата. Какво отговарят от лечебното заведение? Давид Сукнаров, добър вечер. Добър вечер. 36-годишната художничка Лора Янева е починала в събота късно вечерта в отделението по реанимация тук в Бургаската болница. Според лекарите тя е потърсила помощ твърде късно. Според близки на Лора обаче, първоначално, когато е дошла до спешното отделение, хоспитализация и е отказана, по думите на близки, поради липса на легла. Днес от лечебното заведение опровергаха тази информация. Това е вторият случай на починала родилка вследствие на COVID-19, само в рамките на един месец в Бургас, а повече по случая вижте в репортажа. Лора Янева се почувствала отпаднала на 14 март. На следващия ден си направила тест за COVID-19, който се оказал положителен. Два дни по-късно решила да потърси помощ в болницата, тъй като била бременна в шестият месец и се притеснила за бебето. Един ден минава, на втория ден отива в спешното за прием. Стои 3 часа там, никой не я приема и я връщат вкъщи поради липса на легла. Два дни след това я приемат вече в болницата на 19. Въобще не, това не е, че 10 дни е стояла в къщи. От УМБАЛ Бургас отказаха да говорят пред камера, но в изпратено становище твърдят, че на Лора Янева не е отказано лечение. Според лечебното заведение, още при първото си посещение, тя е прегледана от дежурният лекар в триажа, а след това е консултирана с акушер-гинеколог. Мнението на медиците било, че трябва да остане в болницата, но 36-годишната жена отказала. Имало и документ за това. Два дни по-късно е приета в тежко състояние. Наложило се да роди по спешност. По случая е назначена вътрешна проверка в болницата. Бебето на Лора е в стабилно състояние. Ще остане в отделението по неонатология, докато стигне нужните килограми, за да бъде изписано. А културната общност в Бургас тъгува за лъчезарната художничка, автор на няколко самостоятелни изложби. Лора Янева се включва и в доброволческите екипи по време на втората вълна на заразата. Успява и сама да преобрази няколко лодки в центъра на Бургас. Най-лъчезарното лице на нашата гилдия и спомените се връщат като на лента, но Господ така е решил. Стискаме палци на всички близки. В памет на Лора колегите й подготвят изложба. Рекордно висока заболеваемост от COVID-19 у нас. Инфектираните към 28 март са 722 на 100 000 души. Данните са на Здравното министерство. Британският вариант на коронавируса е доказан при 93% от изследваните проби в Центъра по заразни и паразитни болести. Други мутации у нас за момента не са открити.
Над 70% от леглата за лечение на COVID са заети. Виждате, в COVID-реанимациите незаетите легла са 25%. Свободните легла за консервативно лечение са 28%. От Здравното министерство твърдят, че към момента нямат сигнали за недостиг на медици в лечебните заведения на страната. Това са данните до момента. Рекордите продължават. И въпросът, който всеки ден си задава е до кога? Да, и всеки ден, абсолютно всеки ден, някой прави някаква прогноза. Но, що се отнася до пика на третата вълна, той се очаква най-късно следващата седмица, а темпът на заразата се забавя. Това отчитат експертите. Твърденията за въвеждане на извънредно положение и нови ограничения днес бяха опровергани от премиера, който ги определи като фалшива новина. Междувременно обаче във ВМА и Пирогов се разкриват още COVID легла. Въпреки отворените отново зелени коридори, интересът към имунизацията с AstraZeneca е слаб, това отчитат от щаба. Пред Пирогов опашката за тестове за COVID беше по-голяма от тази за доза ваксина. Имаше 4 души от Истанбул, които дошли у нас, за да се имунизират. Могат и там да се вакцинират, да, но предпочитат тук. Аз съм се вакцинирала, сега вакцинираме и майките. Работата ми е свързана с пътуване и най-вероятно се наложи да ми правят тестове, аз не искам. С сертификата мисля, че по-лесно ще бъде. През април се очаква у нас да пристигнат около 700 000 дози ваксини срещу COVID-19. Мисля, че може да натиснете здраво по вакцинационната програма. Това са много ваксини и трябва максимално бързо да се поставят. Защото виждате, фалшивите новини върват в тази посока. Ще има извънредно положение, след изборите ще затваря страната и такава нататък на 100% фалшиви. Все още не е ясно дали по-строгите мерки, въведени до 31 март, ще бъдат удължени. Въпреки, че все още има нарастване, то темпа е значително намален и според мен тази или друга седмица ще достигнем върха на заболеваемостта. Въпреки, че в болница с коронавирус са близо 10 000, а в интензивните отделения почти 800 души, няма отказан прием в лечебно заведение, каза Кунчев. И ако удържим на тези стойности, това все пак ще е добре, няма да има някаква извънредна вълна, която да постави на колене системата. Пирогов и ВМА преобразуват още клиники в COVID-отделения. За да може да поемем всички случаи, които идват. Същевременно сме подготвили всичките ни реанимации, ако се наложи да се разкрие допълнително реанимационни легла, защото към днешна дата имаме 51 пациенти, които са на апаратна вентилация в Пирогов. В болниците се лекуват повече заразени с коронавирус от предишния пик. Наблюдаваме на национално ниво и изключително много млади хора, които боледуват от заболяването и то сравнително тежко. Те много късно търсят болнична помощ. Болните, които се приемат, всичките са за кислородотерапия. Те не могат да бъдат без кислородна поддръжка. Над 8 тона на денонощие харчаме като консумация на кислород, което е 4 пъти повече от нормалното. В Сливенската областна болница са доставани допълнителни кислородни апарати. Свободните легла са 9 от общо 150. В COVID-отделенията помагат директорът на болницата и специализанти. Надявам се, че няма да стигнем до по-нататъчното разкриване на отделения, защото вече болницата така е структурирана, означава, че трябва да закриваме родилни или хирургични легла, а това вече става много тежко. Ако се наложи разкриване на още легла, хирурзи и ортопеди ще трябва да влязат в COVID-зоната на Сливенската болница. До края на седмицата в страната се очаква доставка на допълнителни количества ремдесивир, а до месец май са осигурени и средства за медицина на първа линия, каза премиерът. И развръзка по въпрос, който определено предизвика напрежение през последните дни. Надзорният съвет на Националната здравноосигурителна каса взе решение издаването на сертификат за вакцинация срещу COVID-19 да е безплатно. Това е документа, който получавате след като сте получили втората доза от ваксината си. Разпечатването на сертификата може да се извършва от вакцинационните центрове и от общопрактикуващите лекари, когато вакцинираното лице няма електронен подпис. По-рано омбудсманът съобщи за множество сигнали от граждани, които са карани да плащат и настоя сертификатът да е безплатен. Синдикатите предлагат националното външно оценяване в четвърти клас да бъде отменено, а 1 и 2 април да бъдат част от пролетната ваканция на учениците. Сред мотивите на КТ подкрепа са безопасността на учениците и учителите и по-спокойната подготовка на изборния процес на секциите, които са в училищата. От синдиката апелират, ако не се вземе генерално решение от Образователното министерство за това, то кметовете на общините сами да направят тази стъпка в интерес на учениците и учителите.
Първият мотив е за безопасност на учениците и учителите. Всъщност, след като здравните органи са преценили, че училището е много опасна среда, добре би било да защитим ученици и учители с поне тия още 2 дена. Всъщност, след това ще се насложат още 10 дена ваканция. И безспорно, ако има някакви центрове на зараза в образователните институции, те ще бъдат вече минимизирани и така училището ще продължи да бъде безопасна среда, каквато си е и от началото на годината. Президентът Румен Радев подкрепи инициативата и изпрати българска книга в Македония, като дари тетралогията на големия български писател Димитър Талев. Държавният глава се срещна с Виктор Стоянов, създател на инициативата, който беше върнат преди дни на границата от властите на Република Северна Македония, здарени от близо 1000 български книги. Силата на Европейския съюз не е само в свободата на движение на хора, стоки, услуги и капитали, а най-вече в свободата на обмен на идеи, на духовност и на култура. И затова силно се надявам, че държавното ръководство на Република Северна Македония, което така енергично демонстрира стремеж към членство в Европейския съюз, ще се ръководи от тези основополагащи за съюза принципи. Всяка книга носи огромен духовен заряд и емоции, особено когато се чете на родния език на автора, без подправяне и фалшификации. Посланникът ни в Скопие Ангел Ангелов коментира в предаването още от деня, че антибългарската кампания в Република Северна Македония е възможно да бъде намалена единствено с възвръщането на доверието между двете държави. Чуйте. Са малки стъпки, към които да доведат до нещо добро, защото виждате, ние това само негативни новини говорим, а позитивната новина за сключения договор между БНТ и МРТ всяка си остана в историята. А именно точно такива малки стъпки ще ни помогнат включително и с овладяването на тази медийна злонамерена кампания срещу нас. Светът си отдъхна. Край на кризата в Суетския канал. След 6 дни, в които беше заседнал контейнеровоза с размер на небостъргач Ever Given, беше освободен. Той ще бъде положен на обстоен технически преглед, за да се изясни дали причина за инцидента е единствено и само лошото време. Плавателният съд блокира едно от най-натоварените морски трасета от Черно море към Средиземно море. Към Средиземно море. Стигна се до мащабно морско задръстване в очакване да преминат се около 400 кораба, включително 25 петролни танкера. Щетите върху световната икономика са огромни. Задържана е стока за близо 10 милиарда долара, което прави по 400 милиона долара на час. Транспортни компании започнаха да използват алтернативен маршрут. От Азия по край Африка до Нос Добра Надежда до нидерландското пристанище в Ротердам. Това обаче означава корабите да пътуват 13 500 морски мили, което при средна скорост от 16 възела би им отнело 34 дни. Когато се използва Суетския канал, стоките стигат до Европа 10 дни по-рано. А кога това ще бъде възможно и как протече операцията по освобождаване на блокирания кораб, вижте. Почти денонощни бяха усилията на египетските власти в Суетския канал. В плитчините багер изкопаваше пясък и тиня, за да бъде освободен носът на контейнеровоза Ever Given. Премахнати са 27 000 кубични метра пясъчни скали на дълбочина 18 метра. Два влекача, нидерландски и италиански, се включиха в операцията по изтегляне на огромния плавателен съд. Но да се премести кораб с дължина 400 метра се оказа изключително сложна задача. Около 5.30 сутринта българско време беше съобщено, че след 6 дни блокада корабът е успял да промени позицията си с около 80%. Задвижени са руля и витлото му, което е позволило Ever Given да направи маневра назад. Египетският президент Сиси обяви, че страната му е сложила край на кризата. Най-големият успех на операцията е, че не беше осложнена допълнително с разтоварване на контейнерите на тежащия 200 000 тона плавателен съд. Според ръководството на Суетския канал, причината за затъването на кораба в плитчините няма как да бъде единствено силен вятър. Такива инциденти се случват поради комбинация от множество причини. Възможно е да имало техническа или човешка грешка, но това ще разберем след като приключи разследването. Единственото нещо, за което сме напълно сигурни, е, че във вторник в района имаше силни ветрове и пясъчна буря.
Близо 400 кораба, сред които и 25 петролни танкера, са в очакване да преминат от червено в Средиземно море. А все повече транспортни компании избират алтернативни маршрути, по които да превозват стоката си. Макар контейнеровозът да е освободен, е рано да се твърди, че движението по Суецкия канал отново е възможно. Не мога да ви кажа точен ден и час, в който каналът отново ще бъде проходим. Зависим от множество фактори и правим всичко възможно това да се случи в най-кратки срокове. Но кога? Не знам. Най-малко 3 дни ще бъдат необходими на стотиците кораби, попаднали в морското задръстване, за да преминат през Суецкия канал. Чешкият милиардер Петър Келнер, един от най-богатите хора в Европа, е загинал при падане на хеликоптер край ледник в Аляска в събота. Ако не се лъжа, Петър Келнер беше известен и с любовта си към хеликоптерите. Точно както баскетболната легенда Коби Брайант. Който загина по същия начин. Да. Преди година. 56-годишният Келнер е сред общо 5 жертви на катастрофата. Съобщава се за един оцелял в сериозно, но стабилно състояние. В България бизнесменът придоби Теленор, а миналата есен неговият инвестиционен фонд купи компанията собственик на BTV. Хеликоптерът на Петър Келнер е паднал край ледника Кник в Аляска, североизточно от Анкорич. Машината е била наета за хелиски, спускане от точка достъпна единствено по въздух. Чешкият бизнесмен със състояние оценявано от Forbes на 17,5 милиарда долара. Избягваше светския живот, но беше известен като запален скиор, отбелязва Reuters. Останалите жертви са негов сънародник, двама местни водачи и пилотът на машината. Причините за катастрофата се разследват от Националния съвет по транспортна безопасност. Заради топографията още не сме стъпили на терен. Не бях с хората на щатската полиция. Аварийните служби са били известени за паднал хеликоптер в 22 часа в събота. Инвестиционната компания на Петър Келнер изрази дълбока тъга от смъртта на своя основател. Той оставя съпруга и 4 деца. Чешкият президент високо оценеше Петър Келнер за неговите бизнес успехи и дълбоко съжалява за трагичната му смърт, заяви говорител на държавния глава Милош Земан. За десети ли говориш? Да. Аз. Здравните власти във Франция обявиха, че броят на пациентите с COVID-19 в спешните отделения е нараснал до близо 5000. Сега те са повече, отколкото при второто затваряне в средата на ноември. Лекарите в спешните отделения в региона на Париж излязоха в пресата с тревожно послание, че скоро здравната система ще бъде претоварена и те ще бъдат принудени да избират на кои пациенти да оказват помощ и на кои не. Мрачното предупреждение, подписано от 41 лекари от Парижкия регион, е публикувано в журнал Ду Димаш. Здравните специалисти посочват, че ситуацията в спешните отделения не е била по-тежка дори при терористичните нападения на Ислямска държава в Париж през 2015. Подписалите се настояват за пълно затваряне на страната на фона на отказа на президента Макрон да въведе такава мярка като миналата година. Според лекарите, по-меките ограничения, въведени този месец, столицата и други райони няма да доведат до бързо овладяване на пандемията и интензивните отделения ще се окажат претоварени. Повече от 50% от приетите спешните отделения са под 50 години. Ще бъде изключително трудно да избираме между хора под 50, които по дефиниция са млади. Писмо до МОН, друга група от 9 лекари прогнозира предстоящо връщане на пациенти. Специалистите обвиняват правителството в лицемерие, защото без да го заяви ясно, ги принуждава да решават кой да живее и кой не. Без допълнителни мерки на 22 април ще имаме 30% повече пациенти в интензивните отделения, отколкото при първата вълна. Това трябва да говори за усилията, пред които ще сме изправени. Правителството разчита на вакцинационната кампания. Повече от 7,7 милиона души във Франция вече са получили една доза. Тази седмица страната очаква да получи близо 3 милиона допълнителни дози от препарата на Pfizer. У нас витрините на фалирали магазини по главната русенска улица Александровска бяха облепени с пана с символите на града. В Париж се ползва доста успешно подобен подход. Според областната администрация в Русе обаче, така хората ще се чувстват по-малко потиснати и ще понесат по-леко последиците от COVID-кризата. А дали е така? Провери Даниела Димитрова, да видим сега. Цената на третия локдаун в Русе се оказа най-солена за търговците, които се занимават с мода. Над 15% от магазините за дрехи вече са фалирали. Репортерската ни проверка по централната улица показа, че 30 търговски обекта вече са затворили и се отдават под наем. Виждате, първия етаж на този търговски център изглежда почти призрачно. Магазините са опразнени, защото търговците не могат да плащат
платят наемите. За да не се чувстват потиснати от тази гледка жителите и гостите на града, върху витрините на част от пустеещите магазини вече са поставени пана с архитектурните шедьоври на Русе. Идеята е на областната администрация. По примера на рушащата се сграда на първото застрахователно дружество в България, която преди години беше покрита с пана, и пустеещите търговски обекти вече са с нов облик. Мисля, че е добра идея, вместо да са празни и потискащи. Като поглеждаш, се страхуваш, имаш чувството, че вървиш в някакъв призрачен град. Това наистина изглежда така много, много лошо в очите на минаващите. Все повече хора търсят психологическа подкрепа от колеги, от мен, за да могат да намерят нови начини да се адаптират в тази обстановка, която им тежи. Магазините с пана са собственост на областната управа, но заради пандемията са застрашени и други обекти да затворят. 10 са молбите, които сме получили предимно от затворени бизнеси. За намаляване на найема или за освобождаване. Всяка нова вълна на коронавируса води до нова лавина от фалирали магазини в Русе. Веселина Дончева, която 20 години се занимава с търговия, казва, че и затварянето на границите също оказва влияние. Няма нито клиенти, нито въобще и хора на улицата. Лошо е, че в момента, нали, като е затворено, и румънци ни идват. Продавачите прогнозират, че при липсата на клиенти скоро и други магазини ще поставят табели «Дава се под наем». Българин полицай стана герой в Съединените щати. Той спаси живота на 3-месечно бебе на улицата. Бебето е под наблюдение сега в болница и вече е добре. Полицаят герой Делян Кръстев коментира, че просто е бил на правилното място в точния момент. Той разказа историята си в предаването на БНТ 100% будни. Неделя Делян Кръстев трябвало да почива, но му се наложило да вземе двойна смяна. Докато патрулира по средата на Бруклинския мост, притеснена жена се втурва към него и го моли за помощ. И просто бягаше между колите, много оплашена. Пристига при мене и веднага ми казва: детето не диша, детето не се чувства добре, детето е отпуснато, не знам какво да правя. В този момент аз излизам от колата. По същия начин, както тя прибяга между всичките коли, така и аз прибягах между всичките коли. Делян веднага вика линейка по радиостанцията си и започва да прави сърдечен масаж на малкото бебе, а на ужасената майка дава инструкция да прави изкуствено дишане. След, не мога да кажа точно колко серии, които ние направихме, започнах да виждам как по мослето му и по устата започва да излизат балончета с мляко. На четвъртия път бебето изкарва цялото мляко, с което се е задавило. Тогава идва и линейката и всичко приключва благополучно. Родителите на бебето наричат Делян техен ангел и ще са му благодарни за винаги. Той също е баща и казва, че моментът е бил тежък, а той през цялото време се е притеснявал дали ще успее да спаси живота на 3-месечното бебе. Делян Кръстев работи като патрул в Нью-Йорк от 10 години. Така се разделяме. Сега започват гласовете на България с Нора Арсова. Приятна вечер.